Насилието над животни е най-ужасното нещо, което днес видях. Разбрах, че има такова движение днес. Всъщност има протест в Пазарджик, който е за защита на животните и да се накажат хората, които реално са постъпили по най-извратения начин към бедните животинки. Хора, с какво ви попречиха тези животинки? С това, че са живи и дишат ли? Кое от тези животинки дойде и ви пречеше в ежедневието или ви накара по някакъв начин да се чувствате зле? Това е ужасно. Това да посегнеш на живот по принцип е ужасно, без значение дали той е на животинка, дали е на човек или е на цвете. Хора, наистина понякога има много безмилостни индивиди, да ги нареча, защото няма как да ги наречеш хора. Това е нечовешко да посегнеш над беззащитна животинка, над същество, което по никакъв начин не ти пречи да съществуваш, не пречи нито на теб, нито на семейството, нито на хората, които обичаш по някакъв начин да съществуват. И това е наистина много, много жалко. С две ръце съм да се наказват хората, които по този начин се държат с животните, защото реално всички трябва да имаме едно възпитание относно всеки отделен жив организъм. Всеки от нас трябва да знае, че е необходимо, необходимо е да уважаваме живота, без значение дали е на животинче, дали е на човешко същество. Ние трябва да уважаваме живота. Това трябва да е в съзнанието ни от малки. От малки трябва да учим и децата си как да го правят. Те трябва да са със съзнанието, че по никакъв начин нямат правото да отнемат живот от животинка, от човешко същество. По никакъв начин и никой не им дава правото да се държат лошо с другия, без значение другия отсреща дали е животинче, котенце, кученце или човешко същество. И това трябва да го учим от малки, трябва да учим от малки децата си на това. Много е жалко, наистина е ужасно, когато разбереш, че има нечовеци, които са се държали по нечовешки начин с друго живо същество. Още повече, което не може по никакъв начин да се защити, което по никакъв начин не може да ти отвърне. То не ти е пречило, то няма как да ти пречи. И ти изведнъж да се гавриш, да се отнасяш зле. Няма да описвам нещата, които хората са причинили на тези животинки, защото те не са хора, те не са човеци. Реално няма как ти да се наречеш Homo sapiens, няма как ти да се наречеш нормално човешко същество, ако си се държал с животните по този начин. Абсолютно няма как, хора.